и всичките пари да имаш на земята, или пък целият свят да притежаваш. Въздуха да купиш, дори луната. Ще дойде миг и осъзнаваш, че живот с пари не се купува. Секунда не може даже да си купиш това, което имаш. Разбираш, че не струва, че нищо не е твое, каквото и да трупаш. Единственото, тялото ти и душата с тебе тръгват си от този свят. Докато си жив им осъзнай цената, тогава всеки ден ти ще бъдеш най-богат. Единственото, тялото ти и душата с тебе тръгват си от този свят. Докато си жив им осъзнай цената, тогава всеки ден ти ще бъдеш най-богат.